serotonin 200 lei. Sub 100 lei s-a ținut Peter Ogiulovo. Sto leva sa odsinam Benčo. Potemi. 50 leva sa i od baštati Petar Jokov. 450 leva od semestoto. Živi zdravda je ruševnika. Ajde kolegi, name odija. Idemo. Idemo. Započemo Petar sa 100 euro. 200 евро. Подарявам до сега. Подарявам сумата от 500 лева. Живи и здрави да са. Ирига. Петър 500 лева. Подържаваме напред. От Марко! Ваша Марго! От Марко са сумата от 200 лева, живи и здрави! Има още пари? Косто Дърчеш? 70 паунда! Косто Дърчеш? Косто Развивача? 70. И така от Шабето. Подарявам. От Шабето. Шабето от Стръмча. Подарявам 500 лева зета. Живи и здраве. И така от Бате Пачи. Подарявам сумата от 200 лева Бате Пачи. От Бате Пачи, така Вероника. Подарявам сумата от 300 лева. Живи и здраве се. И дига от Сони, Петко, 200 лева, живи и здрав. Десна лева подарява. Надежда от Стрелча. Педесет лева. Започва с 50. Бани, може да подарява 50 лева. Хе-хе! Кърмала! Подарява сумата 400 лева. Живи и здрави. От Дани Боса. От Чичата Марко. Подарява 100 лева. Чичо Марко. 100 лева. Живи и здрав. Yes, baby. Не е съпруг. 100 лева. Живи и здрав. От Петко Стоманата. Подарява сумата от 150 лева. Оля, от 50 лева един подарък. Оля. Дени, 100 лева. От Маряни Петия, 150 лева. И дигам гостите от Вашец. Yes. Окей. Гостите от Вашец. От Марио, 50 лева. Испанеца 100 лева. И от Мате Слави 100. Младен Испанеца 100 и от Слави 100. От Георги 50 лева. Живи здрав. 90 лева са. От 100 лева от Мима и Слави. Наша.
Câștigă? Tot câștigă? Vă doream 300 leva. Și vii strău? Costită-i un sfată panică. Stoi pe să leva. Și vii strău?
se primare dneska rozdělí. Pojďme se na to od 100 i 50. Martin, jeden dobrý přítel u mě se jmenuje Tomáš Martinčo, že víš, co? Jde po něm, od něm, stokilta za Schumachera, Vesta Levasa, Ljuben, Teša i Marjana, Vesta Leva, Martovčeka na jogu, jes mamo! Thank you.
Să zici un pește, hai cum am așa. Să vă mulțumim!
Само за два часа. Който кара види Джурово, той знае. За Йоко Шумахера. А ние зетовете казваме, че се гордеем са към дядо като него. Защото наистина сме непобедими, щото той е със нас. Само за юбиляра, като му желаем и с от него години всички да празнуваме заедно с него. За баба Паца, като Буджина, една хубава песен. Виж, очите ми, за теб се сине. Виж, душата ми, за теб я ще бе. Седа те води, ти са ме си сърце и ола. Ако беше съдна есе, шега ти смея месе, ти са ме си сърце и ола. Като птица се повесе, всичко на седата. Thank you.
костюма, приятелите, костюма струва 700 лева. Обувките са от Йоко Австрийски. Ако вчера Йоко... Ще сите и 180 лева за обувки. Стани га на млекото и от медала Кимовете на Саша Жокер. Как знам? Един кръг? Само той да играе вътре в него. Айде, първите са очена, Яко! Thank you.
Уже маємеш, але... Сенсор. Ти надходом лисим на мене,